Оскар, винаги търсещ начини да подсили редиците на синджирчетата, се сети за уникална идея, която щеше да привлече местните жители на Мадан към тяхната кауза. След дълги разговори около огъня, той предложи на всички в лагера нещо необичайно, но стратегически мощно – промоционална кампания в TikTok. Възнаграждението за всички, които се присъединят към синджирчетата, щеше да включва истински съкровища. 10 буркана дюлев компот, един дивашки пататник, приготвен от Митко, и 10 купона за хранене в столовата на Гуарагорупсо. С тази уникална оферта в главата си, Оскар, Митко и Яго се заеха да създават съдържание за техните TikTok канали. Целта беше ясна – да привлекат вниманието на младите, а и на не толкова младите, които купнееха за вкус на автентичния дюлев компот и неизпитани доскоро бойни умения. Първото TikTok видеото на Митко, Таята Акост, танцът на дивак. Митко, със своята естествена харизма и уникална танцова техника, се зае да създаде нещо, което щеше да грабне вниманието на всеки зрител. Той пусна най-новата песен на популярна кей-поп група и започна да танцува на фона на залеза в Узунце, с веригата си на рамо и с решителен поглед. Танцът му беше съчетание от дивашки движения и ритмични кикове, които оставяха зрителите хипнотизирани. Видеото му набра стотици лайкове още през първите няколко часа и коментарите се трупаха. Младежи от Мадан започнаха да питат: как мога да стана част от тази група? Искам и аз дюлев компот. Второ. TikTok видеото на Оскар. Жастиес – обучение на синджирчетата. Оскар реши да покаже на хората реалния процес на обучение, през което минава всеки, който се присъедини към тяхната съпротива. В неговото видео той демонстрираше изстрели в мишена, обучителни кръгове и тактики за самозащита. Синджирчетата, въоръжени с импровизирани оръжия като вериги и железа, изглеждаха като истински войни, решени да защитят своята свобода. Видеото предизвика вълна от коментари от хора, които искаха да се научат на такива умения. За 10 купона в Горупсо и буркан дюлев компот. Къде да се запиша? Шегуваше се един от тях. Третото TikTok видеото на Аго Адем. Ковашки уроци. Аго реши да покаже своя майсторлък пред публиката. В неговото видео се виждаше как превръща старите вериги и железа в тежки оръжия, пригодени за битка. С спокоен, но заплашителен тон той обясняваше как всеки нов рекрут в синджирчетата получава базово обучение по ковачество, за да може да изработи свои оръжия и инструменти за оцеляване. Един буркан дюлев компот и ще ти покажа как да превърнеш това желязо в оръжие, каза той на края на видеото, което също набра много внимание. Резултатът от кампанията скоро, TikTok профилите на синджирчетата се взривиха от интерес. Все повече жители на Мадан изпращаха съобщения и коментари, готови да се присъединят към тях, привлечени както от наградите, така и от възможността да се учат на уникални умения. Оскар беше доволен. Той осъзнаваше, че това ще им даде възможност да възстановят редиците си и да се подготвят за предстоящата битка с Фахри. Първите новобранци пристигнаха още на следващия ден, а Узунце беше изпълнено с звуци на тренировки и радостен смях. Празнуването на новите попълнения започна с дегустация на пататник, приготвен от самия Митко, който гордо демонстрира уменията си. Някои от младите нови членове се опитаха да имитират танцовите движения на Митко, а други се състезаваха в стрелба под ръководството на Оскар. Аго, доволен от успеха, водеше новите рекрути на ковачницата, където всеки можеше да пробва да изработи своя първа верига. Кампанията Синджирчетата не само подсили редиците на съпротивата, но и обедини младежите на Мадан, които копнееха за промяна. Въоръжени със силата на дюлевия компот и енергията на TikTok, синджирчетата бяха готови за всичко, което Фахри можеше да хвърли срещу тях. Докато обсадата на Узунце набираше сила, Фахри Мулайсенов стоеше спокойно в офиса си на 7-я етаж, наблюдавайки битката от високо. Когато изведнъж вратата се отвори с трясък и в стаята на Ху един от неговите мутри с окървавена ръка и лице, изкривено от болка. Това беше един от последните, които успели да избягат от разгрома в Узунце. Шефе, всичко се провали. Летящият автобус беше унищожен, хората ни, всички са мъртви, дори командир Кичуков, промълви мутрата със задавен глас. Фахри го погледна с бледо лице, но очите му пламтяха. Беше ядосан до точката на кипене. С глас, пълен със злоба, той изкрещя:
Ти си осквернил паметта на братята си, като си избягал. И преди мутрата да може да промови нещо в своя защита, Фахри го сграбчи и с ужасяваща сила го хвърли през прозореца на 7-я етаж. Когато последните късчета от разбитото стъкло паднаха, Фахри се обърна и с трясък тръгна към кухнята си. Влязал вътре, той се насочи право към готвача си Весо и го погледна с леден поглед. Весо, приготви ми храната на царете. Буков скъпица по старата семейна рецепта, но този път добави нещо специално. Весо, който познаваше гнева на своя господар, кимна без колебание и извади всичко необходимо. Фахри се беше свързал с тъмния подземен свят и поръчал специални съставки за своето пиршество. Броли буст за допълнителна агресия, тонове захар за енергия, майонеза, чили, шарена сол и обилно количество чеснов сос. Освен това, към тази експлозивна смес бяха добавени стероиди за коне и дълбоко пържен попкорн, както и 9 огромни кофи протеин на прах с вкусна ягода. Весо сложи всичко върху тесто от типов хляб, а за напитка Фахри получи любимия си черен енергиен напитка с 3 дози протеин. След като всичко беше готово, Фахри започна да яде с ярост, а очите му бяха нажежени от жаждата за отмъщение. След всяка хапка мускулите му сякаш пулсираха, вените му изпъкваха, а дъхът му ставаше по-тежък и потъмен. Когато изпи последната капка от протеиновия коктейл, той скочи на крака и с мощен рев се насочи към личния си фитнес салон. Дългяст. Най-бруталната тренировка. В залата Фахри започна да излива яростта си във всяко упражнение. Натоварваше всеки мускул с варварска сила, сякаш се биеше срещу невидим враг. Скоро всички в залата усетиха неговото броули буст избухване и се опитаха да избягат, но никой не беше достатъчно бърз. Един по един те падаха на пода, всеки от тях повален с лекота от озверелия Фахри. След като залата се опразни, той застана пред огледалото, а ръцете му трепереха от енергия. Усмивка се появи на лицето му. Това беше неговият момент. Извади скрития си айфон и за първи път от много време, вече без страха от Кичуков, се засне как заплашваше синджирчетата. Чуйте ме, синджирчета, изрева той в камерата. Вие не разбирате с кого си имате работа. Докато вие пиете дюлев компот и ядете жалките си пататници, аз се превръщам в нещо повече от човек. Аз съм бъдещето на Мадан. Узунце ще бъде последният ви дъх. Той приключи видеото и го качи в TikTok, сигурен, че заплахата му ще достигне до враговете му. С треперещи от сила ръце, той се подготви за последната атака срещу тях. Митко, докато преглеждаше TikTok, случайно попадна на видеото на Фахри, което вече беше набрало хиляди гледания. Гневът му се надигна, като видя как Фахри, разпален и със самоувереност, се хвалеше с непобедимостта си. Това не можеше да остане така. Митко нямаше да позволи на този тиранин да си играе със съдбата на хората от Мадан. Без да се замисля, той започна лайв и отправи предизвикателство директно към Фахри. Когато Фахри видя, че Митко е наживо и коментира видеото му, той не устоя на желанието да се включи. С един клик двете лица се появиха едно до друго на екраните на стотици жители на Мадан, които веднага се насъбраха, за да гледат какво ще се случи. Тълпата онлайн само растеше, като скоро почти всеки в града беше залепен за екрана си, наблюдавайки сблъсъка между легендата на синджирчетата и диктатора на Мадан. Фахри, ти си нищо повече от страхливец, който се крие зад армии и стероиди. Изсъска Митко през камерата. Скоро всичките ти благодетели и мързеливи поддръжници ще паднат пред силата на синджирчетата. Фахри, разгневен от това дръзко изказване, не се забави да отвърне със същата ярост. Митко, ти и твоята жалка банда нямате никакъв шанс срещу мен. Аз съм господарят на Мадан и дори когато всички са се обърнали срещу мен, аз ще спечеля. Ще те разбия на парчета и ще те изритам извън този град завинаги. Думите на двамата разпокъсваха зрителите. Всеки, който гледаше, почувства как напрежението расте. Мадан беше разделен на две. Тези, които се бяха изморили от тиранията на Фахри и тези, които се облагодетелстваха от неговия режим, предпочитайки сигурността и личните изгоди пред свободата и справедливостта. Начало на гражданската война в Мадан емоциите, разпалените речи и разногласията от този TikTok лайв се разнесоха като горски пожар. Хората започнаха да избират страни, а скоро обикновените спорове се превърнаха в ожесточени конфликти между приятели, съседи и дори членове на едно и също семейство. Мадан
вече беше на ръба на истинска гражданска война. На едната страна стояха тези, които копнееха за промяна и вярваха, че Митко и синджирчетата могат да донесат по-добро бъдеще. На другата, онези, които от години живееха в сянката на Фахри, но се чувстваха сигурни и облагодетелствани от влиянието му. Бащи и синове, братя и сестри, разделени по този нов сблъсък, започнаха да се конфронтират един с друг, разкъсвани между лоялност и надежда за промяна. Градът, някога единен, сега беше в пълен хаос. Крайната договорка. След бурните разговори в TikTok и яростните коментари, и двете страни осъзнаха, че конфликтът не може да продължи по този начин. Решението беше ясно. Последна битка за съдбата на Мадан. Митко и Фахри се съгласиха да се срещнат в центъра на града на следващата сутрин, като всеки ще доведе своите последователи. Уговорката беше проста и сурова. Победителят ще вземе всичко. Загубилият ще напусне завинаги не само Мадан, но и целия окръг. Когато уговорката беше обявена, вълна от напрежение премина през града. Всеки знаеше, че този последен сблъсък ще определи бъдещето на Мадан. Дали ще останат под властта на Фахри или ще тръгнат по нов път с Митко и синджирчетата начело. Гражданите се готвеха за утрешния ден, като укрепваха своите лагери и събираха сили за последното стълкновение. Последната нощ преди битката, тази нощ градът не спа. Едни обсъждаха и размишляваха върху решенията си, докато други се подготвяха за най-суровия сблъсък в историята на Мадан. На сутринта всичко щеше да се реши.